писмото пристигна. Въстание днес. Гръмна навсякъде славната вест. От първата пушка на моста прочут Започна на роба големият бунт. Ех ти, Балкана, тресе се земята, народът се вдига за свободата. Райна развява копринен байрак, Бенковски препуска през огън и мрак. Свобода! Само една част, моля. Ех ти, като гръм! България става от пепел и от вековен сън. А Райна княгиня, млада и славна, на юнаци смели, бе тя равна. с златни нишки тя знаме уши. Свобода или смърт! В сърцата гори. Хвърговата чета подгони вятъра лют, села и паланки вдига на бунт. Юнаци на коне с саби в ръце носят надежда във всяко сърце. Ех ти, Балкан, Гърми земята за нашата свята свобода. Бенковски води смел отряд. Не знае страх ни стар ни млад. Ех ти, Балкана, тресе се земята, народът се вдига за свободата. Райна развява копринен байрак, Бенковски препуска през огън и мрак. Свобода! Или смърт! Ех ти, като гръм! България става от пепел и от вековен сън. Не гасне огънят, запален тогава, той днес е на нашата родина слава. Героите вечно В нас ще живеят и песни юнашки за тях ще се пеят.